Косово. Геополитически анализ. Модерната визия на професор Стефан Карастоянов в новата му книга. Вижте едно интервю с автора. Професор Карастоянов, наскоро излезе вашата книга за Косово. Така, чисто политико-географски, какво е мястото на Косово в региона, който заема? Така зададен въпроса, който вие отправяте към мене, ме навежда на мисълта, че много българи биха искали да разберат спецификата на това географско пространство, нейното място на картата на Балканите и естествено значимостта като проблем, който в момента трябва да бъде решен. Аз лично мисля, че Косово има централно географско положение, не само аз, просто фактите са такива. Това може да се види от две графики в книгата, където примерно се вижда, че Косово стои почти на равни разстояния от много от балканските столици, стои на равни разстояния от по-важните градове на балканските страни, което подсказва, че това централно географско положение е играло много важна роля в съдбата на това географско пространство, което в момента е горе-долу към 11 000 квадратни километра. Без всякакво съмнение, Косово е в хардланда на Балканите, т.е. сърцевината на Балканите. Заедно с части от България, части от Сърбия. Това предполага, че на тази малка територия, на това малко географско пространство са се сблъсквали интересите на различни геополитически центрове. И наистина в миналото, там тази територия е владяна както от Рим, така от Византия, България за кратък период от Сърбия и естествено за дълъг период от Османската империя. И там се сблъсквали наистина и както различните идентичности, така и различните цивилизации. Мога да кажа, че ако използваме термина на Хантингтън, практически Косово е разположено на една разломна зона или линия, където се сблъскват исляма от изток, католицизма и православието. Тоест три цивилизационни момента, които в един или друг случай са били противопоставени един на друг. Така в тази книга вие развенчавате няколко мита по отношение на Косово. Може би един от тях е такъв, че проблема на Косово не е съвременен. Проблема на Косово датира от много по-отдавна в историята. Голям по обем фактологически материал. Така е. Вижте, ако трябва да се върна назад във времето, трябва да ви кажа, че повода за да напише тая книга, той не е случайен. Вярно, че ръководя такава катедра в Софийския университет, но не само това. Аз бях много така неприятно изненадан от неосведомеността на нашето общество, от това какво се случва там. Значи да разсъждаваш за Косово като за нещо, което се е случило от 1999 година насам, абсолютно некоректно и неправилно. Трябва да се проследи генезиса на случващото се там през вековете, да се търсят всички обективни предпоставки от исторически, политически, социален и демографски характер, за да можем да достигнем до, така да се каже, до една истина. Дали конфликтът е етнически, дали конфликтът е конфесионален, дали този конфликт не е предизвикан от блъскването между два голями геополитически центъра, дали не е предизвикан от разпадането на биполярния геополитически ред. Тоест, ето вижте колко въпроси трябва да се отговаря. От тази гледна точка, моят интерес към Косово датира доста отдавна и аз лично мисля, че поне мога да кажа, че съм направил опит с тази монография да не толкова да сваля националните идеологеми или митологии, които са в основата на идеологемите, по-скоро да ги обясня как са се появили. Например, ще дам пример. Сърбите имат три основни, така бих ги нарекал, момента в националната си митология. Първият е свързан с 1389 година, битката на Косово поле. Вторият е свързан с така наречената Велика Сеоба или Велико преселение на сърбите след австро-турските войни. И третата е ново връщането на Косово през 1912 година в пределите на Сърбия. Ето вижте, три така в времето разположени. И именно тези митологични моменти трябва да бъдат обяснени. Ако имаме време, разбира се, аз бих могъл да кажа няколко думи. Но не може в съвремието да рубуваме на национална митология. Значи националната митология и памет трябва да се съхраняват в степен, защото да не се накърнява, примерно, сръбската национална идентичност или на някой друг народ,
Но отивайки в изворите, източниците, отивайки в събитията, които са съпътствали тези митологични моменти, ако мога така да се изразя, се вижда, че нещата са съвсем другояче стоят. И това подсказва, че съвременното ни отношение към Косово трябва да бъде в контекста на съвременния европейски проект. Така, какъв е ключа в този случай към решаването на проблема и дали проблема се разбира от хора, които са се нагърбили с нелеката задача да го решат? Ще призная пред зрителите на Военния телевизионен канал, че изпитвам чувството, че не се разбира проблема. Даже от българското обществено и политическо мнение, защото виждам реакциите на наши политици. Сега ще се въздържа от цитиране, защото в случая не е това толкова важно. Но аз виждам общественото мнение как е настроено с статии, публикации, реакции на някои политици и държавници. В България същото е в някои други съседни нам балкански страни. Това подсказва, че западните демокрации, които доминират в Европейския съюз и НАТО, имат нужда от едно по-детално запознаване с подробностите и така географските особености на тази територия, за да могат да вземат правилното решение. Убеден съм обаче, че за да бъде взето правилното решение, трябва всички да са единодушни какво трябва да бъде то. Защото, знаете, Съвета за сигурност едно вето би просто довело решението до абсурдност и до нови конфликти, до нови ситуации. Така, тук стигаме до въпроса за самоопределението, за което вие говорите в вашата книга, така като правилна позиция. Аз съм извел, даже на задната страна на корицата на книгата, 4 идеологеми, които са доста противопоставени. Териториално статукво, човешки права, самоопределение. И всичко това, виждате, че практически не си съответства по някой път едното срещу другото. Но кое е доминиращото, кое е важното? В много международни документи, правни документи, самоопределението е доминиращо. То е най-важното. То практически дава една опция за бъдещия политически статус на една територия. И именно тук албанското население на Косово, което доминира в случая, то категорично отстоява своята теза за независимост. В същото време сръбската държава, знаете, нейната крайна позиция, която не търпи, за съжаление, през последните месеци някаква промяна. Тоест там опцията за независимост и зависимост практически са несъвместими. Но пак повтарям, националното самоопределение трябва да е доминиращо. Тоест, то трябва да даде карт-бланш на международната общност, наистина да реши в най-близко бъдеще този изключително важен въпрос за Косово. Защото Косово не е само балкански проблем. Косово даже не е европейски. Косово е световна тема. Щом се решава в Съвета за сигурност. В този смисъл, като човек, който следи процеса от години, така и сте изследвали много по-назад в историята, сега намесата през 1999 година на сили на НАТО и ролята на международните организации адекватни ли са, насочени ли са към трайно решаване на една ваша оценка? Вижте, въпросът ви е много труден. Защо? Аз мисля, че и двамата, макар че вие сте млад човек, аз значително по-възрастен, едва ли обичаме войната. Войната не е средството, с което трябва да се реши един проблем. Аз лично съм привърженик на културната иконография, където политиката и културата са едно цяло и практически там се залага на самосъзнанието и естествено оттам да се търсят разрешаването на всички конфликти не по пътя на цивилизационен сблъсък, а по пътя на уеднаквяването на позициите, което мисля, че не е ненормално в 2007 година. Войната беше неизбежна обаче. А когато е неизбежна, тя без всякакво съмнение има своите негативи. Бяха разрушени много от инфраструктурните обекти на бивша Югославия. Загинаха невинни 2000 души. Психологическият удар върху населението на Югославия беше много голям. Това откликна и в съседните страни, включително и в България. Но пак казвам, политиката на геноцид, на етническо прочистване, бе наречем операцията Подкова, практически първопричината на всички тези действия на международната общност намират своето, така бих казал, решение с намесата на НАТО и главно на Съединените американски щати. Позицията на България по това време беше правилната позиция.
Това защото, в крайна сметка, под нас, съвсем близко до нас, се извършваше нещо, което е недопустимо. Така, от тук нататък знаем, че Косово все още е в очакване на статут. Плана Ахтисари като че ли не проработи много добре. Бъдещите месеци ще бъдат много трудни, но така вероятният изход, който може да се очаква. Сега, да правиме прогнози, мисля, че можем. Затова, защото в крайна сметка не може този проблем да бъде оставен така на едно положение нерешено. Очаква се Съвета за сигурност да вземе едно категорично решение. Плана Ахтисари не се хареса както от сърбите, така и от албанците. Трябва да бъдем откровени. Макар че той в немалка степен устояваше някои от тези 10 основни принципа, които бяха взети във Вашингтон през 2005 година на една конференция, ръководена от Николас Барнс. Практически тези 10 принципа са залегнали в плана Ахтисари. Но той не удовлетворява сръбската страна, която не приема нищо друго, освен Косово части от Сърбия. Даже съвсем наскоро, преди седмица, беше сформирано новото сръбско правителство и там има министър за Косово, което подсказва крайната категорична позиция на сегашното ново сръбско правителство и неговата неотстъпчивост по този въпрос. Убеден съм обаче, че членките на Съвета за сигурност ще преосмислят всички варианти и възможности, защото те трябва да кажат, че не са особено благоприятни за това, защото ако Съвета за сигурност наложи вето, то тогава може да се стигне до обявяване на едностранна независимост от страна на Косово и тогава естествено, че практически се стигне до нежелателни ексцесии в някои райони на Косово, където практически живее компактно сръбско население, макар че то не е повече от 150 хиляди души. Но ние като българи трябва да отстояваме нашата позиция, българската, за това, защото тази българска позиция трябва да почива на българска национална доктрина. Така ние нямаме. Трябва да почива на български геополитически процес, който трябва да бъде ръководен от политическата класа, защото там, в южната част на Косово, живеят около 80 хиляди българско население. Така, в края на самата книга датата е март 2007 и тя завършва така. Това е решение, зад което трябва да застане България и останалите балкански правителства, подкрепени от добрата воля на Европейския съюз, гарант за осъществяването на целия този процес. Ако тази дата е март 2010 и професор Карастоянов напише нова книга, как би завършил? Малко трудно ми е да отговоря на този така доста интересен въпрос, но аз вярвам, че до тогава Косово ще получи, мога да кажа, решение на проблема си, ще бъде обявена независимост. Аз мисля, че постепенно сръбското обществено мнение и някои по-радикални сръбски политически лидери, като Чедомир Йованович, например, вече започват да разбират, че Косово практически е безвъзвратно загубена територия за Сърбия и трябва да търсят други начини. Хем да съхранят сръбското етническо присъствие, хем да съхранят сръбските културни паметници, които са много и значими, представители на византийската, късновизантийската архитектура, и от друга страна да запазят своите позиции в тази територия. Така че аз бих завършил като една бъдеща книга, че Косово трябва да се впише в Балканският полуостров като една малка по територия, но жизнеспособна държава, а не обратното, затова, защото имаме всички предпоставки тя да бъде такава. Значи имаме географско положение уникално, имаме уникален природно-ресурсен потенциал и немалък демографски потенциал. Ако това всичкото бъде използвано като еврорегион, когато примерно в бъдещите 2-3 години Косово стане и член на Европейския съюз, тогава няма да имаме, Сърбия също, разбира се, няма да имаме никакво основание да не завършим оптимистично на такава бъдеща книга. Добре, благодаря. И аз ви благодаря. Професор Карастоянов и проблема с Косово.